Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите ви. Илиян Бошков задава един интересен въпрос, който е свързан с това, ако сена се състезаваше в наши дни, при сегашните правила, как те щяха да му се отразят, предвид по-агресивния стил на пилотиране, което имаше бразилския пилот, и не бяха ли по-интересни битките тогава, когато нямаше система DRS, която се използва в момента? Много е трудно да се пренесе един пилот с неговия начин на каране от една епоха в друга епоха, защото вероятно Сена не би карал по начина, по който караше през 80-те години във Формула 1, по същия начин в съвременната Формула 1, просто защото днес изискванията, правилата, начина на управление на тези коли е различен от този, който имаше в миналата епоха. Сега, що се отнася до агресията, да, окей, Сена беше изключително агресивен и една най-малка част от имиджа, който той си създаде през годините, е свързан с тази агресия, с тази отдаденост, с тази непримиримост във всяка една ситуация ти да се бориш до последно. Но наистина ми е много трудно да кажа как би се представил той. Нали? Дали би бил по-близък до това, което виждаме от Макс Верстапен или това, което виждаме от Льюис Хамилтън. Нали? Просто нещата са много, много различни, защото големите майстори затова винаги са оставали в историята на Формула 1 като изключителни с умението си да се адаптират, било към колата, било към гумите, към условията, към различния тип изисквания, които има към тях. И затова не би трябвало да можем да правим някакъв такъв паралел в представянето. Що се отнася до това, дали състезанията едно време без DRS не са били по-интересни, честно казано не мисля. Да, има много противници на DRS системата, включително Рос Браун, за когото преди известно време също говорихме в един отговор на ваш въпрос, но според мен с DRS се увеличава възможността и така шанса да стават повече изпреварвания. Публиката, тъй или иначе, харесва именно подобни битки колело до колело. Играта с това да запазиш дистанция от над секунда между себе си и този, който те преследва, също е много интересна. В същото време да запазиш гумите. Така че не бих казал, че DRS вреди на Формула 1. По-скоро, според мен, прави състезанията по-интересни и да, може да е изкуствено добавяне на някаква възможност за изпреварване, но атрактивността е запазена и според мен Формула 1 печели от това, че има тази система. Спомняте си колко много различни варианти имаше за добавяне на енергия, използване и какви ли не други варианти, които също да подпомагат изпреварванията, не само Формула 1, в останалите серии. За сега смятам, че това е едно ефективно, сравнително просто, не е особено скъпо решение, което и така, виждайки това, което се подготвя като правила дори за след 2025, за 2026 година и нататък, си мисля, че вероятно ще се запази. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.